Миналата година снимахме италиански исторически филм за Гарибалди на полето с исторически тоалети, Гарибалди на кон с неговата жена. И след това го гледам в Италия на този фон, както тук е синия фон, отзад монтирали древна Италия пейзаж. Ти се обърни към мен, тя докато си говори да си кадрирам камера да видя дали става. Все едно сме снимали в Италия, значи нещо страшно. Това не го знаех. Пусни завесите и вместо синия фон използвай червения фон отзад. Даш ми да мога, майка. Аз излиза пак. Но си дълъг. Не, той си е много добре. Минали път така при Мария и тя си била ниско гадже. Ето днеска научих нещо. Виж там завесите горе колко високо са фанати. Пускаш си червената завеса и си снимаш на червения фон, не знам. Ти нема главата. Не, чак. Минали път преках и Мария ми избяга. А вече това ми каже, аз не говоря, че явно е лошо човек. Като плека ми става магия. С булбоките. Тя стъпи на книга, и аз стъпи на Корана. Не, аз Стъпи на Корана, ви! не дей бе, човек, ти трябва да си по-нисък, не аз по-висока и мисля. Така е. Горе се си над Достоевски обяснява. Горе режеме синия фон, излизате го. Ема няма си без глава. Добре, аз Еми то